Вземи ми парите! Това е гъбичка за многократна употреба. Трябва да изчистиш нещо, може да си я изпереш и ако смяташ, че вече на единия пластик му е дошло времето, просто отлепяш, хвърляш и продължаваш. Видим за 5 лева дали работи. Имаме чили сос и соев сос. Така. Та-да! Хайде да видим дали се е отбелязало и на долната кърпичка. Хора, измихме гъбичката и както виждате все още си липчат петната от соев сос и чили. Самата концепция е много готина да не се отбелязва, обаче то се отбелязва. И да, можеш да го измиеш, ама ти обикновената гъбичка може да си я измиеш. Затова за мен този продукт отива на буклука. И си давайте парите.